Да, сега ще го покажа. Само да покажа панорамната гледка. Майко. Чакай. В момента хора сме вече на върха. Сега ще ви кажа как се казва, защото забравих. Ето го върха, да го видите. Как се казва тук? Примо... Не. Ето тук горе. Чай, аз това слънце ми еба майката на бро. Връх голяма колоница. И гледката е зверска. 1154 метра над морска височина. Помниш какво беше гадно времето? Виж сега какво е. Така е в гората. А те ми викат, седи си увикал София, хубав живот има там. Да седим на витушки, да пуша наргиле и да си бръсна крачетата. Като педерастите, нали? Некъв... Владко минава между другото. Владко пилота. Човек, тук за палатки е перфектно. А ти представи си как се виждат звездите през нощта тук. Ние искахме да идваме тук, не искаме, ама не се събрахме. Amazing. Amazing. Еми ху, оставаме ви, за още яки гледки ще ви пуснем пак.